Какво ден продължава? Пламен Димитров, президентът на КНСБ, на пряката ни линия. Здравейте, господин Димитров. Здравейте на всички. Какво се случва, ми кажете сега? Виждаме един разнобой между протестиращите. Блокадата на автомагистрала Струма се вдигна, но на магистрала Тракия остава. А вие излязохте и с една остра позиция за това, че се намесват политически формации в това да разделят хората и да въвличат КНСБ също така в така предизборни действия. Точно така. Вчера имахме реакция, която беше предизвикана от действията на политиците през последните седмици, даже не бих казал само през последните дни. Особено обаче във вчерашния ден при обсъждането на проекта споразумението или споразумението, което стана всъщност решение на парламента и с ярки нападки срещу нас, без никаква причина, всъщност именно Възраждане, Има такъв народ и разни независими депутати, неясно защо решиха да успокоят, може би, тяхната гузна съвест с прехвърляне на отговорност върху нас. Нашите лидери на синдикатите и в енергетиката и в мините всъщност водят протеста от самото начало. Така по гражданско непротивление, това не е синдикален протест, тъй като блокирането на магистрали всъщност няма как да бъде синдикално действие, но е граждански протест, организирано и водено от синдикалните лидери на двете конфедерации. И аз искам ясно да заявя, че тук опит да се направи КНСБ предател и подкрепа добрите, всъщност няма как да мине, защото той не е верен. А вие говорите за конкретен разнобой, който се наслагва между двете синдикални формации, КТ Подкрепа и КНСБ. Не се наслагва нищо, а се опитват политиците да обяснят на хората, че имало такова нещо. Визирам, както казах, изказвания на депутати, народни представители от Възраждане, от Има такъв народ, които не кореспондират с истината. Под споразумението стоят подписи, както на лидери на КНСБ, на различни нива в мините и в енергетиката най-вече, така и на КТ Подкрепа. От тази гледна точка това няма как допълнително да слушам и да не реагираме, да накладаме допълнително напрежение. Проблем имаше между протестиращи, както знаете, на автомагистрала Тракия и останалите, кой да пусне, кога да пусне, дали да пуснат магистралите, дали това споразумение кракашата е с необходими степени на гаранции. Нашите миньори от Мини Марица Исток това имат като притеснение, тъй като втората, да кажа, тя е много важна, втората заблуда е, че видите ли, това споразумение не би било някакси измислено от някого си. Това споразумение стъпи изцяло върху 6-те искания на протестиращите. Никой не е добавил нито с милиметър там и там, което не беше всъщност отразено, е единствено либерализацията на пазара на цената на тока за бита. И тук искам да кажа две неща, които са според мен много скандални и много актуални към настоящето. Кажете ги. Вчера на бюджетна комисия, вчера на комисия по енергетика мина на второ четене закона за изменение и допълнение на закона за енергетиката, в който всъщност това искане на протестиращите се отхвърля. Тоест там се пускат наистина срокове и механизми, които ще либерализират пазара, вярно, за бита след 26-та година, но той е утре. След 26-та година не знам дали ще могат хората да понесат цени двойни, тъй като в момента цената на свободния пазар е малко повече от два пъти, тази на регулиране. Не мога да си дам сметка, или по всеки си трябва да замисля, може ли за две години и нещо доходите ми да станат два пъти и нещо повече, така че да могат да понесат така цени на енергията. Ние сме категорично против, и го казахме и при тези преговори, затова и тая точка няма в споразумението, защото всъщност властта ни пое този ангажимент. Сега виждаме обаче управляващото мнозинство да го прокарва зад гърба ни. И второ, в тази същата комисия имаше заложено гледане на пътната карта за климатична неутралност. В нея всъщност са заложени по години 25-30-35, как и дали ще се намаляват въглищни мощности. Ние искаме тази пътна карта. Слава Богу, там на комисията направихме скандал, той не беше чут от медиите, не знам защо. И тя отмени гледането му вчера, беше точка трета, но сега се придвижва към зала. Точно на второ четене да се одобри тая пътна карта, която обезмисля цялото споразумение. Така че аз апелирам да се изтегли незабавно пътната карта за климатична неутралност. Той вид, който е да се преработи заедно с доработването на плановете, които не могат да бъдат изтеглени, но в край гледа могат да бъдат, както казах,
и премиера допълвани в хода на тяхното консултиране и договаряне с Европейската комисия, така и на двете места трябва да се отрази договореното в споразумението, а именно, че не трябва да има никакви ангажименти за затваряне на мощности конкретни, както беше обявено и от премиера. Добре, да нареждаме нещата едно по едно, както ги изредихте. Пътна карта да не се приема и да не се говори изобщо за затваряне, намаляване на мощностите. Това е едното от нещата, които настоявате. Това е записано в споразумението. Ако иска някой да го изпълнява наистина, както между другото академик Денков пое прак ангажимент на въпрос на лидера на КНСБ в тези две Диан Дяков, който е водача на протестите на Димбас. Дали споразумението, ако не се изпълни, ще подаде оставка и това изтече в мрежата, той заяви, ще подаде оставка. Така че, ако върви в тази посока, май ще трябва да стигаме до оставки. Затова е нашето предупреждение, час по-скоро да се синхронизират действията на управляващите в изпълнение на споразумението, иначе няма как да убедят и тези, които са на магистралата, и тези, които не са вече. Териториалните план... Да, господин Димитров, териториалните планове да отпаднат. Правилно ли ви разбирам? Не съм казал такова нещо. Няма как да отпаднат. Казах, териториалните планове да се доработят в хода. Така, да, ама докато се доработят, да не се приемат, да не се подават. Те са подарени териториалните планове. Няма как да не се подават. Това вече стана ясно в обществото заради ангажиментите ни към зелената сделка, към плана за възстановяване. Нали се говори сега за предоговаряне на тези... Нали се говори за предоговаряне сега на тези териториални планове? Не се харесват от протестиращите. Да не бъркаме двете неща. Дайте да ги изясним, да. Изисква предоговаряне на плана за възстановяване и устойчивост. И такъв ангажимент правителството е поел, тъй като парламента му го е възложил. Това е първо. Там говори за 40% намаляване на емисиите, които само България, както стана ясно, не знаем защо, като отличник е решила, че трябва да изпълни от 26-та година, никой не го иска от нас. Това е едно. Това трябва да бъде предоговорено. Второто трябва да бъдат договорени сега, те не са договорени още. Регионалните планове за трите региона само са внесени в Европейската комисия на 30 септември. По тях не са водени никакви преговори с Европейската комисия, затова в споразумението пише, че социалните партньори трябва да участват в договарянето на териториалните планове с комисията през следващите 2 месеца. Така казвам аз. При договарянето, което трябва да почне буквално от днес или от утре с Еврокомисията на териториалните планове, трябва да се приведе в действие споразумението, т.е. предложените ангажименти 2030 година да имаме намаляване на въглищни мощности на 1600 мегавата и 2035 година да имаме намаляване на 1000 мегавата да отпаднат. Това пише в споразумението. Както и тази пътна карта за климатична неутралност, която е ангажимент на България да изработи и да подаде в Еврокомисията, след като е гласувал парламента, да не съдържат такива ангажименти, както пише пак в споразумението. Тогава миньорите ще разберат, че не ги лъжат. И до тогава, докато се предоговорят териториалните планове, които са внесени в Европейската комисия, какво блокадата ще продължи ли? И защо се стигна до този разнобой? Едните протестиращи вдигнаха блокадата, другите обаче остават. Какво е вашето обяснение? Вижте, много анализатори, в това, що е политически, допринесоха това да се случи. В споразумението, отново казвам, има добри неща, които бяха формулирани от протестиращите, най-голяма степен и миньорите, и енергетиците от ТЕЦ 2 и Мини Марица Изток участваха в този процес. Основно и те само най-вече. И в край краища по тях бяха договорени 5 от 6 искани. Шестото искане, казах вече, в момента се опитва да се заобиколи и да се направи точно обратното през закона за изменение на закона за енергетиката и трябва да бъде спряно, ако властта наистина е искрена. Това всъщност не вярват миньорите и затова останаха на магистралата. Другите наши лидери и организации, които подписаха споразумението и от КНСБ, и от КТ Подкрепа, всъщност видяха в това споразумение достатъчно основание за ангажимент на властта и то наистина тази има такъв. Трябва да бъде просто изпълнен. Господин Димитров, кажете ми само, останаха ли ваши синдикалисти на магистрала Тракия? Хубаво е да го получим този отговор от вас. И като си говорите с тях, какво ви казват те? До кога ще продължи блокадата там? Какви са нагласите им? Отново казвам, за пореден път, няма никакъв разнобой между КНСБ и КТ Подкрепа. Имаше различни виждания на миньорите в Мини Марица Изток и останалите протестиращи. Аз питам сега конкретно за вашите хора. Затова казвам, че няма никакво различно действие на миньорите от КНСБ и от КТ Подкрепа. И те заявяват, че искат гаранции. Затова и стоят на магистрала Тракия. Това, което говоря преди малко,
те конкретни действия са елементи, част от тези гаранции, които смятам, ако властта ги даде, с изтеглянето на пътната карта за климатична неутралност от парламента и незабавно започване на действие по договаряне на териториалните планове с Еврокомисията с наше участие, тогава сигурно ще дадат допълнителни основания да убедят миньорите и тогава ще има общо решение да протестиращи каквото решат за добре. Пътната карта ми се струва, че по-бързо може да бъде дръпната. Чисто гледам времево на действията, които още очакват протестиращите. Обаче, предоговарянето на териториалните планове, които са внесени в Европейската комисия, извинявайте, но това е процес, който ние не знаем колко дълго ще продължи, не знаем кога точно ще започне. А това означава ли, че следващите месеци магистрала Тракия ще бъде блокирана? Аз силно се надявам това да не е така. Много казах и казвам, повтарям. Всъщност, доверието, което е изчупено, трябва да бъде подхранено с някакви конкретни стъпки, реални, които са в посока изпълнение на споразумението. И има и други такива, които могат да бъдат направени. Казах им вече, че има нужда от конкретна процедура, която трябва да бъде направена, измислена от специалистите с отделни конкретни наредби и механизми за работата на критичната инфраструктура. Тогава ще стане ясно, че започва да се изпълнява точка първа от споразумението. Енергийната стратегия, отлагана толкова време да почне да се работи, няма никаква пречка още утре да бъде свикана работна група или в понеделник, да видят миньорите и всички останали, че започва да се изпълнява това. И така нататък, по точките до цялото споразумение няма да минавам. Така че в ръцете на изпълнителната и законодателната власт е това дали доверието ще бъде възстановено и дали наистина част по-скоро, или когато решат, разбира се, те, ще бъдат освободени артериите, които в момента са блокирани. И на финала на нашия разговор по отношение на това, което изразихте във вашата позиция вчера на КНСБ за опита за политизиране и нагнетяване на напрежение сред протестиращите, на политиците, какво бихте им казали? Извън това, какво те трябва да направят като очаквания на протестиращите, а през посоката на предизборната кампания, на опита да се политизира, на етикирането, че в този протест се наблюдава и политически уклон. Вижте, политиците имат интересното свойство, когато са в опозиция, да обещават всичко и като дойдат на власт да забравят какво са обещавали, подписвали и ангажирали и да правят точно обратното. Затова в момента хората не им вярват. Тези, които най-силно крещят в момента, ако се доберат до властта по някакъв начин, сигурно ще направят същото, както са го правили и много други преди, за съжаление. Така че от тази гледна точка аз апелирам политиците да стоят далече от опитите да манипулират и да внушават на миньорите и колегите да правят това, което те искат, да ги оставят самите да решават. Те са достатъчно мъдри и компетентни. За тях има доста хора с доста знания. Не е нужно да им обясняват азбучни истини. Още повече, които като тези политици не са енергетици. Голяма част от тях нямат хабер от този сектор, но се изказват компетентно и дават такъв. Та моята молба е тези, които наистина не разбират в дълбочина процесите, сложните процеси наистина в този сектор, да се дръпнат назад, да оставят експертите и специалистите да разберат и да обяснят, ако има нужда, разбира се, на хората какво точно се случва, какъв ангажимент е поела държавата през споразумението, какво не е поела, както каза и в момента, и какво трябва непременно час по-скоро да свърши, за да може наистина да имаме гаранция за въглищното производство, което е основен елемент на Националната сигурност до 2038 година, както е решил парламент. Благодаря ви, господин Димитров. На финала на нашия разговор моля ви за един коментар по отношение на утрешното заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество, където ще се обсъжда всъщност новия размер на минималната работна заплата за страната от 1 януари до година. Предвижда се размерът на минималната заплата да бъде 933 лева. Точно така, да. Какво очаквате на това? На това заседание обикновено имате винаги сблъсъци по този въпрос с работодателските организации? Коментарът е ясен. Това е начинът, по който изпълняваме на първо място действащото законодателство, което казва така кодекса на труда. Да, над него трябва да бъдат договаряни минимални работни заплати, както казват работодателите, над тази стойност по икономически дейности. И това се случва. Да речем, преследим пак за миньорите, да кажем, че има договорено в колективните договор, общия браншовия колективен договор, че минималната заплата за минния сектор е 1,4 с коефициент 40% демек по-висока от тази за страната. Това искат работодателите, но искат да не се договаря национално, като няма как да стане. Освен всичко друго, те близо 20% ръст на минималната работна заплата. Той трябва да бъде последван от
от подобен ръст на всички доходи, разбира се, за да не се смачка скалата на заплащането, но той всъщност е обоснован от това, че така доходите, които, т.е. тези, които работят на минимални доходи, ще получат най-накрая пълна компенсация на инфлацията за последните две години и половина. Благодаря ви, господин Димитров, за това, че се включихте в ефира ни. Пламен Димитров, президент на КНСБ. Продължаваме да следим, разбира се, и протестите, недоволството, блокадата на магистрала Тракия от енергетиците и миньорите. Обсъжда се това споразумение в рамките на 7 точки. Докъде ще стигне този разговор периодичен между властта и протестиращите? Тепърва ще видим подробности в новините.